Окей, здравейте хора, аз съм Demon King и днес ще играем на играта FNAF Solo. Тежка, това в днес запред, само че е много по-различно. И да се кръсти. Play game. Okay. Ето, тя играта може би наподобява нещо като Агарио, само че не трябва, само че не може да се храните и всякакви такива подобни. Трябва да минавате нощите, така, като избягвате Бони Фокс и като ви дойдат, буквално с истински джъмпскер, ето сега ще ви покажа. Надявам се да не се стреснете. Ето, буквален джъмпскер. Но вие не можете да излизате точно от тази стая. И сега ще изсабна. Вероятно ще има доста провали. Не знам. Ма съм сигурен, че ще се провалям доста пъти на първа нощ. А и 1 часа. Ако реално ставаше така в истинската Five Nights at Freddy's, направо ще я се ям. Не. Така става много гадно. Дай си ма барна ли, бе? Как ви е? Много ви мразя! Оставете ме намира, искам да си живее живот като човек. Не като някакъв откачил. И не искам тук да остана една вечер. Една вечер не искам тук да остана. Няма и да поискам. За $1 милион няма да остана тук. Ари, пет. О, да, ние минахме нивото. Сега Five Nights at Freddy's 2. И шит. Очакваш са. Чика. Спре, бе. Спре си джъмпскерове. Как може едно и също, бе? Дата няма, изчезвай ми от екрана. Подявалите! Как се ударя, бе? Не го барнах. Стига, бе, Бони, я ми се махай от екрана. Ой, попет. Ми идва тука. И фу! За малко и Фокси да ми дойде. Окей. Сет. Шет. Волчка на Обама се движи, това не е хубаво. Излиза по-бързо от стаята, ама. Бумбой. И това е четвъртата направо мъзе. Как му е такова нещо да стане? О мага. О мага. Чика. Ще багна, бе. Добре. Фокси, наистина. Само това ми липсваше. Я ви се махай от екрана. Само това ми липсваше. И въй. Ей, въй! Пак Фокси. Нали? Ай, махай се от тука, бе. Тези, които ги е страх от тези джъмпскерове. И попет. Най-добрият джъмпскеров. Веднага пред лицето. Окей. Все тая. Нека почнем и Фреди. Как може да не същи всеки път, бе, брат? Това трябва да е чист базик. Ако ги слушате със слушалки, съжалявам. И Бони. Ще багна, бе! Махи сме за от екрана, го пак такъв. И въй! Стига, бе, човек. Ще трябва да са базикаш. Просто да са базикаш. Пета нощ не е толкова.
Седма не са толкова бързи. Въй. Умрях по най-простия начин. Просто да стана пред аниматрона. Умрях по възможно най-тъпият начин. О май гад. Трябва да се базикаш просто човек. Играта направо е смешна. Най-странното е, че Фокс е най-бърз. Тук идва и Пъпет за малко ама фани. Още има Пъпет! Си грозен. Стъп! Фреди! Стига бе, брат! Това даже не е джъмпскер. Това е направо нещо тъп. Уф! За малко. О мага. Това ще е най-лудата игра, която съм играл. Ако стигна до другата направо са ям. Казвам бе, ям са. Ай махай са бе. Так му направих някакво нещо. Ай ме убиват поне 5 минути. Да останем жив и ме убиват веднага. Веднага, нали бе? И shit, man. Трябва да се базика. И въй за мър. Мразя те чека! Тата няма! О май гад. Какво? Не е честно, лагна ми. Ай, се ти да разбереш. Пак от една и съща пикла. И не, че съм расист. Просто това е много гадно. Ай, стига бе, мен. Това е най-смотаното. Ай, как се върна на работа, бе, глупак? Ща багна. Мах съм. И въй. Въй. Може да играете. Просто пишете в Rapsol. Ако искате да видите тази простотия. Или за малко как може да са толкова тъп, бе, брат. За малко да ме уби Пъпет. Един се, и още не съм умрял. Защото това е света. Ща багна! Ща багна, бе! Расист такъв! Расисти! Всички сте расисти! Расист! Расист такъв! Расист! Мразя расистите. Пак от Бълнбой. Расист! Расист. Си един голям расист. Ти мрази всички. Ти си хейтър. Ай стига, бе. Ай стига. То с големите зъби. Гледай го, расиста. Хейтър. Глупак. Сега звуча като расист. Расисти. Всички сте расисти. Да, вие сте едни големи расисти. Знам га. Ай! Това ще е всичко, хора. От тази прокалната игра. Надявам се да ви е харесала и чао.